Ајде Петрич, Боби боксиора. Димитрови сички знаат кој е. Шефа Саре, Джанас, Васко е тук. Sila do kraja i koji to je s nas nikoga ne pada. Bobi boksiora vodi ni jama nazad koji to je sreštu nas pada volnaga Amaro najden boksiora ramo do ramo. Като се каже, става и тръгва си яка майка като Боби машината. Не ражда тека, това е кръв, това е съдба. Димитрови е път без изход. Влезеш ли вътре край до живот Боби отпред, Димитрови след него Петрич. Знае кой сме, ние братята. Димитрови е сила до край, който е с нас никога не пада. Боби Васко, Живко найден, Илия Митко, Попе Ангел. Димитрови сме ние непобедимите. Сме ние, всички знаят. Андо Петрич държа.